Готови ли сте? Значи ще оценявам за бързина и вкус. 3, 2, 1, старт! Така. Бързо, бавите се. Ага. 8 секунди вече. Оп, браво! 14 секунди за двамата печелите и двамата. Двамата, нали? Състезание. Печелим. А за вкус? Шеф е много добър, тато си имаш, бе. Много е готин. Отива ти. Так му се мисля каква новина да бъде. Ево! 20 лева към заплатата имаш. По 20? Новината е. Само за него 20. Браво! Новината е. 3-годишно момиче от Уелс рисува тато си върху баща си. Газ. Коя е баница, бе? Това е... Вита. Вита, бе. Дюнер. Добре. Така. Какво казвате? 3 годишно. Тато Така. си. Олигати. Аре, слушайте сега. Колеги, дайте да го направим малко по-звучно, по-българско да е. Добре. 3 годишно момиче от Уелс Три. рисува тато си върху тато си. Чак сега, щом ще е от по-българско, значи 3-годишно момиче от село рисува тато си върху тато си. Бе! То не може още да говориш и ми рисува. Глупости говорите вие. Да. Който ме подсеща. Да. 3 годишно няма момиче от село рисува тато си върху тато си. Може и бъде. Не. Става няма. Не, рисува е слабо. Що? Слабо е, не звучи. Нямо 3 годишно момиче Така? ецва тато си върху. Ецва и това е. Добре, защо да е байцва тогава? Това е ецва, байцва. кой го знае? Никой не го знае какво е това. Няма 3-годишно момиче от село, байцва тато си върху тато си. Хора, ецва, байцва, това са ненужни ефемизми. Направо, ефемизъм. Направо, 3 годишно момиче от село заля с киселина тато си. А защо да го ограничаваме в семейна среда само? Мака... Мога да излезем от тази семейна среда. Да, разчупя. Слушай сега. Три. Нямо 3 годишно момиче от село залива с киселина. И точно така, това е неговия начин да се изрази, разбираш? Не подбира. Да, няма 3-годишно момиче от село общува с киселина. Здравей! Тенденция. Бе, колеги, трябва ни масовост да има. Добре. Да стане психоза. Немите 3 годишни момичета масово общуват с киселини. Да. Перфектно. 3 годишните момичета масово с киселини.